Здравейте, казвам се Георги Янакиев, роден съм в Велинград. Завършил съм Университета по архитектура и урбанизъм Йон Минко в град Букурещ, Румъния. От 2007 година съм архитект на свободна практика, като от 2011 година вземам длъжността главен архитект в община Ракитово и през последните 4 месеца съвместявам тази длъжност и в най-новата община в България, Сърница. Кандидат съм за общински съветник от местната коалиция Бъдеще за община Велинград, защото смятам, че с опита, който съм натрупал и като в частната си практика, и в администрацията, мога да бъда полезен на общината и на хората, живеещи в общината. Начело с господин Манолов се надявам да успеем заедно.